хората от Перник, много сте честни. Сега току-що платихме интернета и без да искам бях дал на момичето на касата на това Netline. Мисля, че така се казва. Давах и с 10 повече и тя ме настигна и каза: чакайте малко, дали сте ми повече, хоп и си ми ги върна. Така че няма само да казваме лошите неща, които се случват в Перник, ще казваме и добрите. Така че трябва да го знаете това нещо, защото много бързо пишете лошите коментари, но когато се случи нещо добро, мълчите си, нали? Ето затова аз го казвам. И ако все още не сте чули за пейнтбола, който е отворен в Перник, ами време е вече да чуете и да дойдете, защото много хора минаха, доста са доволни. Най-вероятно може да има и недоволни, което се съмнявам, но това си е вече техен проблем, защото явно имат голями изисквания. Като цяло това не е ресторант, това не е мол в София, това е пейнтбол и е предназначено предимно за деца и те да си изкарат добре. Щом децата са щастливи и са усмихнати, повече няма какво коментираме другото.